Това е дизел ушевите педераси, там където майка ви под краката ми лази. Това е поздрав за шефовете от шета, които дават хонорара за белото от шефа. Ушев домре през съдебната палата, там където майка ти давам заплата. По метър с марто записваме парчето от коняма на където. Това ли се случва през 21 век? Долни отрепки и наркомани да ми дават отчет. Така ли се случва в нашето поколение? Там където не можете да ни спрете. Аз съм фритъм, нищо не спира, ще дода, ще ви разбия. Няма да ходя там, където няма отия. Ти си най-добрия, аз да съм се най-злия. Най-злия. И така повече не ми се правете, че ще трябва да ви чупя ръцете. Там където вие одейте, там сме и ние, разберете. Проучете стихотворенията си, научете. МВР, поздравите, ОПГ, бургаски момчета, прави ви като за пет, там където няма да давам аз никакъв отчет. Какво съм правил пред вас и съм взимал пакет, още не знаете как да правите омлет. Това само да кажа демо песен, не ви се очаква това, което ще видите през тази есен. Тази есен, ей. Това беше от нас, чао за сега. В този час лягай си и си пускай Мики Маус, защото не можете да